Здравейте на всички, аз съм Дил 218. Тук с мен е Марто 199. Днес ще играем Dream League. Един срещу друг. Айде кажи нещо. О, Марела. Чакай, кой ще търси? Аз? Чепай. Да. Чай да покажем първо отборите, ни го махай, малко да поседи. Вижте отборите. Моя е тук с Неймар. Дида, чакай, аз се връщам за малко. Косно бъдна. Аз го махнах. Брали. Ще сложа Чао на Марто 199. в проблем съм те. Айде. Давай. Добре, Айде, сега хубаво ни разгледате отборите. Този, дето с мен екипа е мой. Той е мой. А този другия е на Марто 199. Погледнете ги. Давай, пускай. И Пускай. сега ще започваме. Пусни музика. Той е свой. Не. После ще го качвам в YouTube. Как бъгва. На Димитри Пает. Мале, видяхте ли стрелбата на Марто 199 с Димитри Пает? Той така ми прави винаги на мачове. О, Неймар. О, Неймар! Срещу Логис. Кой сте? Неймар не си Логис. Бе, Дида. Пето на също. Дидо 218. Айде пак го! Няма да има. Ай, Логис, айде. О, какво гледа пък Логис. Контратака на Мартело. О, Димитри Пает. Гледай сега Димитри Пает какъв гол ще вкара на Дидо 218. О, мале, Дидо 218 как е Оварди. Направо не ми се вярва как е Оварди. Ай, стига. Добре, че много хубав вратар. Гледай. Видяхте ли пропуските на Марто 199? 3. Една с глава, която влизаше за бразилка. И втората такова. Моя вратар е Оварди. И третата отива в аут. Много странно. Айде, голкик. Той е такъв твоя. Така бие. Добре, Сергио Баскетс. Някакъв измислен Неймар сега. Неймар. Аре бе! Ей, гол! Гол на Димитри Пает. 1-0 за Хайнер срещу Dream League Soccer. Добре, Неймар я хваща, но пак ще я пропусне, защото го е страгал от Степанара. Спанаре. Ей! Добре, за сега се справям добре. Ама Марто още по-добре. Трудно ще ми кажеш, нали? Талия. Ей! Айде бе! Искаш Направи по един чай да изпити. Добре. Ай, Джон Тери срещу... Мале! Срещу бързия Неймар. Айде гол на Неймар! Видяхте ли го този гол на Неймар? Какъв зашеметяващ гол от страна на Неймар. Гледайте и се учете как се играе с Неймар. А всяка това обръщал... Бръщалка, този път ще ми направиш. На баба ми тренките ще ми направиш. Бръщалка. Точно. Трябва ми вкараш още, че трябва да поведем с тя да че правя обръщалка. Хора, при малко Мартито ма би 5 на 1. Една дуспа направи за Неймар и я вкара. Те че малко е фаворит. Да. Оу! Не! Рили! Гол. 2 на 1. Някакъв измислен вкара гол. 2 на 1 за Тотенхаймер. За Тотнам.
Добре, сега започваме да се чакаме. Паят. Аре, не! Айде го. О, yes! Няма. Голкик. Добре, сега цъкаме А Отдел и от започваме. врата. О, мале, то се опита задна ножица. Не! Паят. Ей, вкара. О, Какъв удобно. О, корнер. о, гадост. Ау, ужас. Теги. О! Греда. Отново греда. Паят. Yes, бе! Бе, че пуснах този вратар. Да ми я Атаката вкара. продължава. Помощ! О, Атаката не се получи. то беше някакъв измислени. То, с който стреляше, беше някакъв измислен от на Марто 199 отбора. И сега Неймар удря само една града. О, Рили. И това е гол. Не е гол. И то ще водя. Още водиш. Няма. О, маля, как се прибихме и двамата. Аре, Марсела! О! Помощ! Някой да ми помогна. Аре, бе! Ай, влезе ми, бе. Аре, бе! Паят. Не! А, така. Ако беше ме оцелил. Един път беше ме оцелил ти, на? Да. Не, ти ме оцели. Не. Ти ме оцелил. Добре, аре, сега да не спорим кой е оцелил кой. Айде сега. Опа! Цигулката. Опа. Айде. Скачай. Благодаря. Добре, малко свършва клипа, като вкарам го. Засада. Каква Засада. засада, бе? Ето е засада. Айде, гадост. Че имаш и гол даже. О! Хора, аз бях Дил 218, тук с мене беше Марто 199 и ще се видим на следващия ми клип. Сега малко ще го направим и до скоро. Ай пък. Ма пусни музиката с път. Не. Ай, бе, Дидо, за То така няма.